Здравейте, аз ще ви разкажа днес за синият кит. Той е много страшен и искам много да ме слушате, защото това е истина. Не трябва да отговаряте на непознати хора, защото може да е синия кит, че ви е включил в тази игра. Но това не е като игра. Ако ви таковат на руски, примерно, хичеш, поиграем. Не трябва никога да им отговаряте на непознати, защото може да е синия кит. Моля ви, не дайте отговаряте, защото ако ви звънат, знаят ви адреса и могат да дойдат да ви убият близките, дори и теб. Дори и вас, извинете. За това, моля ви, не дейте да вярвате. Просто не го казвайте на никой, аз съм решила. Добре, от мен чао. Какво друго да ви кажа? Не трябва да отговаряте на непознати. Добре, чао!